Здравейте, зрители на Sky Clan TV. Аз съм Black Knight, а вие сте с 6-та част от кампанията на играта Star Wars Republic Commando. Отново сме на открито. Чуди още колко бази ще сринем на Geonosis. Така, справихме се с боболечките в тази зона. Видим какво има напред. Доста. Доста дроиди. Тук сякаш има път, но не мисля да експериментирам дали ще ме издържи. С това ще заобиколя. Доста дроиди. Ще се върна да взема малко муници. Не, няма път. Трябва да се заобиколи. И естествено един куп бойни дроиди. Избързах с мунициите, не трябваше да ги взявам. Така. Сигурена зона. И изпържена боболечка. О, още бойни дроиди. Дано да успея да му смъкне живота. По-бързичко. Идеално. Така. Тук сякаш няма... О! За момент си помислих, че няма нищо. И очевидно няма никаква съпротива. Оу, тази граната рикошира неприятно. Нещо като гранатомет. Лошото е, че има само 4 патрона, така да се каже. 4 снаряда, които да изстрелям. Не са оставили доста да се вземат. Тук обаче трябва да влезна. Иначе не вярвам да спрат да идват дроидите. И... Няма да стане от тук. Служени снайпер с тук.
I'm not just saying that because I love to blow stuff up. Yes, you are. За момент смислих дали не ги сложа на тези укрития, но няма смисъл. Да им какво има от другата страна. Каква изненада? Много дори. Мели съм по-добре, отколкото докато ги стрелям. Така. Ще сложа един. Това не изглежда добре. Не думай. Чудесно. Цели ми направо ми причерня. Добре, успяхме да го надвием. Най-после малко подкрепа. We're closing on your position now. Stand back from the entryway. You're late to the party, pilot. You should be happy I got here at all. It's a nightmare out there. We've got a visual on the target area. Initiating firing run now. You boys are gonna want to stand back. Е, колко по-назад да застане? Take cover! Shield destroyed. Thanks for the assist, 42. Glad to be of service, Delta. Now get into that core ship and secure those locations. Forming up. So much for boarding this thing undetected. I thought this was a covert op. Eliminate target. Give me another. Wait a blast. Target coming. Let's move on. Ох, още един. Аз ще го спамя с гранати. Така. Сам не е пътя. Значи е насам. О, дано не ни забележат. И ще трябва да се хаква много бързо. Тъй като ни обстрелват. Така, елиминирахме здравия. Кой има напред. Очевидно тук трябва да се разделим.
За тази част ще приключи. Надявам се да ви е харесала и очаквате следващата. This is Delta 38. Amen.